Радио.2. С Васи Гошев. Привет, радиоточки! Аз съм Васи, тук до мен е Хари. Здравейте! В добре познатото бекстейдж студио на Лаунчи за пореден казус в Обади се на радиоточката. Казусът е следният. Здравейте! Имам една много интересна тема за точката. Ще помоля за анонимизиране, но проблемът е интересен. Ето един копипейст. И сега, разбира се, ние няма да четем дословно, а ще перифразираме това, което ни е изпратил човека. Интервюирам кандидат за работа и го харесвам много. Супер е с технологичния стек, Java, Docker, Kafka, Linux, CI, CD. Тук идва проблема ми, защото кандидатът е хубаво момиче. Ако кажа, много си харесах кандидата за моя екип, пасва ми перфектно, може да се възприеме по много различен начин. Например, като сексуален обект. Наблюдавам, че и аз и други мениджъри стъпваме на пръсти в зависимост за кого говорим. Мислих си, че е просто в моята глава, но след като видях тази сутрин и колегата ми да се самопоправя, разбрах, че си е казус. Хем търсим equality, а в същото време самите ние си налагаме цензура и говорим различно за брадатият ни DevOps колега или готината руса PM-ка. Ще се радвам да обсъдите темата. Това е Радио.2, подкастът за IT хора и Soft Skills изследователи на платформата ни Soft Skills Plus. Платформата е мястото, където може да практикуваш и тренираш своите комуникативни и лидерски умения и да изграждаш силните екипи. Този епизод е от рубриката ни Обади се на радиоточката. Рубриката, в която аз и Хари обсъждаме реални казуси и ваши работни ситуации, които ни изпращате, ние ви анонимизираме и в епизодите ви даваме съвети и насоки как да постъпите и какво може да направите. Този епизод е много интересен по един леко пипърлив казус, свързан с самоцензурирането на работа. Всъщност с Хари обсъдихме и защо е опасно да го правим понякога на работа. Иначе този епизод е записан от предишното ни студио в Лаунчи. Пък сега искам да благодарим на нашите нови партньори от Астея, които ни приютиха при тях и вече там е новото ни студио, където записваме. Астея е софтуерна компания, която има богато портфолио от новаторски продукти. Там може да развиваш таланта и идеите си, като работиш активно и директно с клиентите по разработването и усъвършенстването на продукта. Какво друго? На softskillspills.com /giving-feedback може да видиш и какво ще има в нашия нов онлайн тренинг, който подготвяме, който е към края си на подготовката, защото след 1 юни той ще бъде активен за закупуване. В момента също може да си го купите, въпреки че все още не е готов. На половин цена е в момента, след това ще се увеличи цената. Иначе този тренинг е за всички, за всички менеджери, HR хора, които искат да помогнат на тех хората в компанията си да дават по-ефективно и по-уверена обратна връзка, която наистина работи и която ще бъде чута. Има си принципи и правила, има си нужда и от много практикуване за това нещо, така че всичко това сме се опитали да го обединим и да ви го дадем в нашия онлайн тренинг за даване на обратна връзка. И сега всъщност ви оставям с епизода и с казуса. Ако имате коментари, може да ги споделите долу под епизода, да се абонирате за нашия YouTube канал и пък ако вие имате някакъв казус, добре дошли сте да ни го споделите, ние ви анонимизираме и ви даваме съвети и насоки. Приятно слушане, радиоточки! Да влезем в дълбокото. Да. Деликатно ли ще влизаме в дълбокото на пръсти? На пръсти. Като човек, който ни е написал. Сега ще го анонимизираме човека. Предлагам да е Радо, по традицията ни да си анонимизираме хората, иначе ние си знаем кой е. И не е Радо. Да. Но пък хубавото е, че знаем кой и ще му изпратим записа след като го запишем. Да, топъл хляб. Да, без да чака това пускане на епизода. Много интересен е всъщност за мен това казва, защото ние с теб сигурно 40 минути обсъждахме преди да сме пуснали записа за тази
тема, този казус. Аз първоначалното нещо, което се сетих и който му е интересно, му да си маркира да напише в YouTube Scottish Police Apology на BBC един скетч, където комисаря, мисля, че беше, нали, шефа на полицията, се извиняваше за нещо, което е казал, защото някой се е бил обидил и съответно при всяко извинение имаше нова обида и идваше нов човек, който е представител на комюнитито, което е обидил. И в крайна сметка наистина представя много точно, според мен, този казус, че живеем в времена, където изключително много внимаваме какво казваме, защото някой може да ни възприеме репликата по грешен начин, не този, който ние сме имали като намерение, и съответно да обидим или да се вкараме във всякакви филми. Та не знам как ще го обсъждаме, откъде ще го хванем. Включително тук и според мен по някакъв начин също ще се засегне и това как се шегуваме също. Например, как се шегуват мъже с примерно жена. Това е според мен много типично в IT сектора сега, защото по принцип екипите са повече от мъже и примерно като влезе някоя жена, нали, и как, нали, ще се шегуваме с нея, дали ще се шегуваме, май няма се шегуваме, няма нищо да казваме, май сега ние само ще си мълчим. Добре, че има жена в екипа, за да мога малко почнем се цензурираме. Да се цензурираме, защото иначе сме само с някакви... Коч компания, да. Коч майтапи. Да, не знам. Тук за мен, сега ще хванем, надявам се вас да държиш юздите на този епизод, защото за мен аз имам много плуващи мисли, но като каза, нали, как се шегуваме, се сещам и сега се чу дали трябва да се чувствам виновен или не, но спомням си, бях джуниор девелопър при колко години станаха вече? 19-20 години. И си спомням, от няколко месеца съм в компанията. Компанията сме тогава 50 и няколко човека, от които почти всичките мъже. В смисъл жени и почти нямаше, особено пък в инженерния състав. Даже се чуя дали имаше някаква жена в контекст. Мисля, от администрация, от HR, нали, C-level, но вътре оперативно някой, който да е от женски пол, нямаше. Та даже на тимбилдинга си бяхме пожелали мъжете да имаме повече жени в компанията. В даден момент компанията... Чакай, че как тръгна тази история, чаквах да кажеш. Ние си бяхме пожелали стриптизьорки. Защо? Не знам защо натам ми тръгна. Тръгна да разкажеш и леле, какво си поръчали на тимбилдинга. Само мъже. Пожелахме си да наемем повече жени в компанията. Даже в даден момент бяхме стигнали 50 и няколко процента мъже към 47-8% жени. Тоест наистина стана много балансирано в даден момент. Но това, което ще я ти кажа, по едно време имаше интервю за работа на едно момиче, което бяха в една малка стаечка, в смисъл малък офис си представи, съответно в една вътрешна стая, където близо до бюрата на всички девелопери и всички виждат някаква хубава жена влиза в стаята, интервюрат я и после като излезе техническото лице, което интервюраше, веднага беше ще я вземем, нали? Та въпросът тогава беше точно, защото я разглеждахме като хубава жена. Да. И бяхме, нали, ще я вземем, защото е хубава жена. Да. Така да си говорим, нали? Според мен вече в днешно време това кога се е случило преди 16 години. Сега вече... Повече, да. Сега вече според мен вече ще е много... Нали, както казах и наскоро нещо за сериала Приятели. Ако сериала Приятели се беше появил в тези години, ще да бъде кенселнат на първия сезон. Или на половината даже. Да. Защото наистина тук стигаме до... много интересен темата според мен, защото от една страна на времето много повече са толерирали негативните работи, негативни действия, негативни коментари от страна, точно защото хората са се страхували да се обадят. И тук веднага ще вържа, който не е гледал документалния филм She Said, където е свързано с Харви Лайнстайн и какви неща имал, как е използвал, нали, силата си и как хората са страхували да използват, да говорят. Да използва властта и авторитета си и мястото си. И сега махалото е бутнат точно в противоположната посока, където всеки, който говори, е изключително съзнателен за думите, които ще каже. И се притеснява. Все повече менеджери и не само са много притеснени
нали, някой да не помисли, някоя служителка. Както е казуса, да. Да, някоя моя колежка да не си помисли, че аз тук някакъв сексуален натиск и оказвам, като съм ми казал, примерно, имаш много красива рокля. Примерно или нещо такова. Така че в момента ставаме точно в другата крайност, пък доста по-обрани, доста по-здържани, с доста по-големи граници и всъщност само някаква самоцензура, която си налагаме, което всъщност какъв е проблема? Това. Аз кажа, че... Още не знаеш какъв ни е проблема тук. Ами, разсъждавайки си, викам, добре, какво лошо има да не си казваме сега всичко пък, нали, такова... Каквото ни е в ума, това е и на устата. Какъв е проблема да сме по-здържани, по-деликатни, да внимаваме какво говорим, да се премисляме всъщност какво говорим и как говориме, примерно, за, не знам, готината колежка или... Да, тук... И то тук не е само между другото, само да кажа. Не е само на работа, нали? Имаш и жена също. Да, и не е само на гледна точка на пол и визия, мъж и жена. В смисъл, примерно... Всякаква тема може да е. Всякаква тема. Колега с различна сексуална ориентация или... Дори ако щеш, сега в контекста преди изборите в щатите, не знам кога ще пуснем епизода, може да са свършили вече изборите, но не записваме на 30 септември. Но дори ако ще да кажеш, аз не съм за Тръмп, но ако кажа аз съм за Тръмп, нали, това пак може да породи тоест неадекватно. По-хубаво се цензурира, не го казвайте в нашата обстановка, ние тук сме заеди какво си. Тук наистина всъщност, въпросът къде е проблема да се самоцензурираме? Какво може да стане опасно? Всъщност от това махало, което преди е приемало и е толерирало, дори е имало много повече ситуации, според мен, на сексуален натиск и всякакви такива неуместни, също неуместни фрази, изказвания, а и не само и действия. До сега, което е другата посока е махалото, в която ставаме много обрани, много деликатни, много предпазливи. Стъпваме на пръсти, както го е написал и Радо в казуса. Всъщност, какъв е проблема? За мен, тук много отчетливо бих казал какъв е проблема, но да вмъкна първо, не мисля, че трябва хората да казват винаги каквото им дойде като мисъл. Даже, нали, има една много готина илюстрация за хора, които са твърде прибързани. Първо think, после do. А за хора, които прокрастинетват, първо do и после think. Нали? Да си балансираш малко нещата. Според мен всички от нас трябва да се научим как сме по-добри комуникатори, как да представим посланието, което имаме по най-адекватен начин в контекста, в който сме. Ако се цензурираме, което за мен цензура означава да махаме част от посланието, защото това ще доведе до някакви негативни последствия, в даден момент това довежда до по-малко отворена, т.е. по-затворена комуникация. Това довежда до така наречената изкуствена хармония в екипа, в екипния контекст. Или в случая, нали, те са група от мениджъри явно, които са по някакъв начин и имат тая тема като в контекста на хайринг процеса, но въпросът е, че ще отидем в една изкуствена хармония. Изкуствената хармония, нали, е когато точно заравяме под килима, замитаме под килима всякакви проблеми. Всякакви неща, които виждаме, че не се случват добре или разногласия, които имаме. Тоест, реално ни забавя, ставаме по-неефективни, ставаме по-изкуствени, ставаме по-роботизирани и накрая всъщност няма да направим това, за което сме се събрали по хубав начин. Това пак не означава, че трябва да сме неадекватни, но пък и дори да сме неадекватни, трябва да говориме, да си говорим всичко и да нямаме, както се казва, цетка. Не знам дали цетката е точно. То по-скоро трябва, е хубаво, като големи хора, да имаме мисъл, всъщност, това, което искам да кажа, дали ще ме разберат правилно. И преди да го кажа, да си го помисля. Как да го кажа така, че да ме разберат правилно. И тук, нали, въпросът за ясна комуникация и това как хората те чуват, как те възприемат, как ще се усети от средата. Сега въпросът е точно тук, в този казус. Трябва ли аз да кажа, харесах кандидата за уменията му и затова ще пасне идеално на екипа, или просто мога да харесах кандидата за екипа ми? Пасва ми перфектно. Аз не съм помислил, че някой мога да прочете. Ти, защото хареса. Да, защото е хубаво момиче. И за мен репликата харесах кандидата по принцип не е проблем.
Да. Но сега ти кажа, ето сега ще дам един пример. По отношение на, защото за мен е малко, трябва да видим кои теми. Едно е свързано с граници, кое е окей, кое не е окей, къде е цетката все едно. И за мен там контекстът е много значение. Второто нещо е свързано с тази ясната комуникация. И въпросът е, че ето още нещо, което според мен изпускаме, ако сме много внимателни. За мен, когато сме много внимателни и премерени, тогава ще пропуснем моментите, в които ще сгафим. А моментите, в които сгафваме... Ще пропуснем моменти? Да, това имам пред. Тоест, аз няма да се омажа пред теб. Ако не направя грешка пред теб, смятам, че взаимоотношенията ще са ни по-зле, отколкото ако сгреша и се оправим. И сега потоправим, нямам предвид нещо физическо, нали, да не си го помислиш. Да не си го помислиш, нали? Да, кажи го ясно. Но най-вероятно и с оправяне и по това. Не, така. Защото, пример ще дам. Хората знаят, че съм фен на Тотнъм, футболния отбор, и сега преди 2 месеца се случи. Единият футболист, Родриго Бентанкур, уругваец, на матч на Уругвай, някакво интервю му взимат и си говорят за друг футболист на Тотнъм, за Хю Минг Сон, капитана на Тотнъм, който е южнокореец от Азия. Има си азиатски черти, азиатец си е човек. Така, и нещо го питат Родриго Бентанкур, не си спомням детайлите като реплики и така нататък, но той в даден момент казва репликата, че даже мисля, че си говори в детските си години, нещо исторически, нещо стил, аз не мога да ги различавам азиатците, всички са ми еднакви. Това е репликата, която после избухва брутално. Родриго пише един много дълъг СМС на Хю Минг Сон, че е казал някаква тъпотия, да му се извини, че не е имал преди това. Той даже Хю Минг Сон не е бил разбрал за това интервю. Първо от СМС е разбрал, че нещо се е случило, но Бентанкур е направил грешка. В случая, нали, пак как се интерпретира. Мисля, че Сон даже беше се избазикал по едно време, пък наобратно, че всички нещо се... Не си спомням как се беше избазикал, нали? И той не мога да ги различава белите, но не си спомням. Или беше някакво друго, мога да ги смесвам сега вече историите и някакво клипче съм гледал. Но въпросът ми е, че да, мен Хю Минг Сон каза, човека да направи грешка, извини се, аз си го обичам, минало за минало. Да. Случва се ситуацията, заминала вече. Обаче сега се намесва футболната асоциация на Англия, която решава, че за да даде пример, че това не е хубаво да се прави. Което също го разбирам, нали, че трябва да има. Нали, тъй като не е хубаво, сега ще накажем, нали, обсъжда се как да го накажат Бентанкур заради репликата, която е направила, защото те дават пример. Въпросът е, връщайки се, за мен, ако отидем в едно твърде голямо премерване, факт е, че ще имаме по-малко грешки, което пък... но ще си говорим по-малко и за грешките. И стигна до едно изследване на Еми Едмънсън, където силните екипи, за какво са различали от по-слабите екипи, първоначално излизало данните, че те имат повече грешки. И тя беше била очудена супер много. Силните екипи имат повече грешки. Как може силните екипи да имат повече грешки от слабите екипи? В даден момент всъщност се стига до това, че силните екипи имат повече репортнати грешки, което означава, че говорят за грешките. И има супер много корелация между това да има психологическа сигурна среда и добри резултати. Това на въпросите, какво ще се случи от многото цензура, това, което ще се случи, че ще се случи много ниска психологическа сигурност, което е всъщност, че хората ще се притесняват да поемат междуличностни рискове, което е, ще кажа реплика, някой може ми се обиди. Да, това е риск всъщност. Това е риск, да. И въпросът е, рисковете водят до грешки. И до със сигурност. Да, но в една хубава среда хората ще знаят, че ти не си го казал, за да обидиш някой или такова. И те няма да те посочат, Хари, много си тъп, ще каза, оправим в ефир, нали, че ще се оправим и така нататък. Ти няма да го възприемеш все едно. Аз се чувствам спокоен, че дори да направя грешка, ще ми кажеш, Хари, това беше тъп. Да. Или не се шегува и с... Стана ми тъпо, като направи това и това. Да. Защото аз съм мислям, нали, колко пъти съм се шегувал и с теб на сексуална тематика и 100% някъде може да съм прекрачил някаква граница, може да не съм, може да съм оцелил контекста, но да съм прекрачил, ти ще ми кажеш. Да. Казва се, и тази тема е сложна и интересна, защото винаги в такива ситуации има и трета страна, в която
се получава този отзвук от една такава ситуация. Например, както и в случая с футболистите. В случая двамата футболисти са си напълно окей. Един е казал, да, няма проблем. Един се извинил, другия е казал, няма проблем. То не е било окей, но вече са си го резолвали като ситуация. Да, вече са си го разрешили и няма лоши чувства. Обаче третата страна, която вижда и е наблюдател, каза, не, тук не е окей, нали, не може така да говориш и налага наказание. Така че всъщност сега си представям, нали, в един екип, в който примерно 2 или 3 човека в сета, да ни е по-простичко като пример. 2 човека са си много окей да си говорят така. Примерно. Да нямаме граници, да си се шегуваме на сексуална тематика, на всякаква тематика. Да. Примерно и да си говорим открито нещата. Обаче някой друг, който ни наблюдава, той може да не е окей с това. Да. Въпреки, че ние с него не се шегуваме примерно по същия начин. Или не само за шега. Имахме дори не си говорим... В смисъл, и с него си говорим премерено, деликатно и така нататък, но ние двамата си говорим много открито. И той трети, който ни слуша и ни наблюдава, може той да има проблем с това. И да каже, тук не е окей, че примерно в екипа ми така си говорят колегите ми, на мен не ми е окей. Тогава всъщност... Какво правим? Какво правиш, да. Имахме някакъв казус за хора в екипа, дето нареждаха клиентите с някакъв епитет и някой от екипа не беше окей. Не си спомням тогава какво сме говорили, но в контекста на това, дори ще хване с футболната. Да, и екипа не говори така с клиента, просто си говорят вътрешно. Да, обаче някой не се чувстваше окей, така се говори за клиента. Да. Тоест пак е сходен. И тук вече въпросът е до яснота. Дори ще върна пример с футболистите, нали, футболната асоциация в крайна сметка има си механизма за наказание. Дали е сега ненужно или нужно, тук вече много субективно се пресни, но въпросът е, че дава яснота, това поведение не е окей. Да. И за мен е точно тук разковничето, че много зависи от контекста, наистина. Тоест, ако двама си говорят свободно, третия не си говорят свободно и не му окей този вид комуникация, тогава вече въпросът е на ниво тази единица, която приема екип, кое е окей, кое не е окей. Защото аз, повярвай ми, нали, не говоря толкова свободно пред децата ми да им казвам някакви работи. Тоест, адаптиран се спрямо контекста. Друго ще ако отида в формална обстановка, трето ще отида еди къде си. Винаги, затова е темата дори с психологическа сигурност, е свързана с среда, т.е. с контекста, в който кои са хората. Ако излезе шефа, как си говорим, ако не е шефа там. И за мен много екипи, които сме виждали, има много голяма неяснота в тази посока. Кое е окей, кое не е окей. Нали, сега не е нужно за всяко нещо да се нормираме формално, нали, ще можем да говорим така, няма да говорим така. Това става много изкуствено, но въпросът е, че е важно да има яснота. И защото... Как може да достигнем тази яснота? Аз си спомням, сте ми разказвали и след обучения, които сте правили с екипи и едно обучение, което се нарича Anxiety Party, което го имаме като хапче на платформата ни. На Совски, как е? Anxiety Party, сигурно. Совскискилls.com и горе го има в продуктите. Да, Anxiety Party може да си го направите, и сами в екипа. Но иначе, екипи, които сте го правили заедно с... Вие сте го правили заедно с тях. И е имало, защото там си обсъждат такива притеснения, които имаше работни в екипа и така нататък. Имало много пъти хора, които казват, аз по принцип много се шегувам. Примерно, голяма и тъпчия съм. Имате ли нещо против моят хумор? Дали ви е окей този тип хумор? Защото някой е, примерно, по-директен, като майтапи и така нататък. Така че едно такова нормиране от гледна точка на яснота е супер да се направи. Не е чак толкова формално и изкуствено. Така че, това се замислих. Иначе по какъв друг начин може екипа да го изчисти. Да го изчисти, да. Сега само ще вмъкна за Anxiety Party, защото сетих не за хумора. Имаше една мениджърка, която в една корпоративна среда с екипа, между другото много готина среда имаха, много се... Аз мисля, че ще кажа, че мениджърката е била готина. В духа на казуса. Чакай, че се замислих. Дали е била готина? По кои критерии? Не знам. Да не втигам, че тук ще ни кенсълнат аз, ако ти кажа мъжкия критерий, какъв е... как ти да е? После ще... мога ти го напиша.
който... Как Хари се цензурира в ефир. Сега ще се самоцензурирам, защото аз... Ще ми го напишеш. Въпросът, който... Или ще ми го нарисуваш. Въпросът е... Не знам дали... Не мога да ти разчета. Ето. И че е хубаво. Тая дума трябва да е. Това е въпросът. Аз не знаеш, че има такава. Така. Наистина ли? Това е много мъжки критерии. Много мъжки критерии. Сега ще го изтриеш. Аз ще се го изтрия. Да не би детето да го види. Пък жената. Ако знае английски, ще го... Така. Който се сеща, му пише в коментар от някаква форма думата, която пише какъв е мъжки критерии. Аз съм работил в много мъжки екипи, обаче това за първи път чувам тази дума. Нали? Интересно, винаги да научиш нещо ново. Абсолютно. Така, ето самоцензурирах се, защото се чувствам сейф пред теб, ма не се чувствам сейф в контекста на хората. Хора, притеснявате ме. Така, но връщам се. Менеджерката, която няма да дефинирам дали е хубава или не е хубава, защото няма никакъв смисъл за историята и за това, което ще кажа като точно така. Не, тя не ми е сета, сега ще ми се обиди, ако се припознае. Така. Искаш да кажеш, че е грозна. Ти се обяснявай. Не, ти не си готина. Да. Тя точно на Anxiety Party в даден момент написа следното нещо. Хора, притеснявам се, защото наистина се притесняваше момичето и си сложи, нали, който не знае Anxiety Party какво е, хората си споделят работни притеснения, т.е. поведения, които те правят и си мислят, че може по някакъв начин да афектира другите, което е прекрасно наистина точно за този контекст. Оня ден казах, харесах еди коя си кандидат за работа и ме притеснява, че мога да си помисли, че еди какво си. Нали? Или по някакъв начин да ви влияе, нали, за това, че говоря по този открит начин. Въпросната менеджер каза, притеснявам се, че аз не използвам всички тия корпоративни изкази и начин на говорене в нашия екип и казвам нещата много по-директно и отворено и си мисля, че може по този начин да не давам добър пример и ме притеснява, че всъщност ви влияе негативно. Mm-hmm. Хората реагираха супер бурно да кажат ние това много го харесваме и повярваме и това, аз така искам да са нещата. Не да ми се клишират, да ми се опаковат с панделки и да ми се казват колко всъщност е прекрасно, пък всъщност ги виждаме какви са нещата. И всички реагираха, това го искаме и не го спирай. Продължавай. Да. Има ситуации, в които, ето, примерно, ще фана с хумора, за да покажем всъщност колко хубаво се получава като нормиране, защото много трудно се определят ясни граници между всички хора. Това е нещо живо. Един нов човек да вкараш също се променят, но... Точно това е, също е сложно, когато дойде нов човек, как разбира кое е окей, кое не е окей. И човека имаше един човек, който казва, хора, синьор човек в екипа, беше, притеснявам се, че нали, аз съм от тия, дето се базикам и по някакъв начин не беше нали, с едно личностни базици, просто много обича да вкарва хумор и се притеснява, че в някакви ситуации това може да влияе негативно на хората. И беше много интересно, защото беше почти всички казаха, по принцип, много се кефим на този хумор. Даже в критични ситуации, когато всички сме супер зле и ти като вкараш някаква тъпотия, нали, като шега, да кажеш всъщност, нали, че ще се оправят нещата, това вкарва духа и ние събираме сили. Обаче после му вкараха в еди кой си вид срещи, където не е толкова критично, обаче се събрали набързо да свършат някаква работа и това води до разводняване. И човек идеята... вече има много има по-точно усещане. И границите вече са много по-ясни. Калибрира се, да. Така че това е нещо, което такова един механизъм. Упражнение всъщност е много полезно и всъщност в това хапче на платформата има инструкции всъщност как го направят по и допълнителни съвети, начин. Даже и видео имаме. С мен. Хари. Да, така че да се Между другото, сега ще го вмъкна. Сега като каза с Хари. Когато се появи това видео, ти дизайна, за промоцията на Anxiety Party, значи по едно време хора направихме, за да се промотира Anxiety Party като хапче, нали, да се купува, защото то си е платен продукт, направихме едно видео и идеята беше за определен период хората, които купуваха хапчето, как се казваше тази промоция? Това беше заедно с Giving Feedback ли беше или беше нещо за Anxiety Party само? Не. Имаше някакво Christmas май промоция. С Feedback Party мисля, че сказа. Feedback Party. Да. Feedback Party и въпросът е, че Васи тогава дизайн на тази промоция и по някакъв начин аз бях подаръка. Бях обективизиран от всякъде. Да. Това е. Да. Тук Хари ще те сложим да продаваме. Ти си човека, който ще го сложим, нали, да те продадем. Почувства ли си като сексуален обект? Не точно сексуален, но обект.
Чакай, хората ще искат да те купуват. Точно така, бях обективизиран, нали? Да. И сега въпросът е, защо го вмъкнах? Защото беше така, но аз нямах никакви грижи. Тогава избазикахме се и по тая тема. Но за мен е ключово тук за... Но ако не беше окей, щеше да дигнеш ръка и да кажеш по някакъв начин, че това не ти е комфортно, не ти е приятно сигурност. И така нататък. Тоест, това зависи това е много ключовото. колко ти е безопасна така. средата и колко ти е окей. А всъщност, аз да те върна малко по-назад, защото каза нещо, нали, че всъщност колкото повече се цензурираме, ставаме внимателни, деликатни и толкова повече ще навлезем в изкуствена хармония. Всъщност, възможно ли е това, когато се цензурираме, примерно се цензурираме да не говориме, да не пускаме такива сексистки коментари или хумор, само за това да се цензурираме? Примерно. Тоест в един екип само това. Да има, примерно си избираме, т.е. имаме тема табу, по някакъв начин е станала, естествено, тази тема табу. И не си я говорим. И постепенно да стане едно такова разрастване, в което изведнъж да имаме много теми табу. Да. И в един момент цялата ни комуникация да стане табу. Смятам, че точно това се случва. Възможно е да има такова. Да, точно това смятам, че се случва. За мен няма... Не се бях замисляла. За мен няма тема, честно казано, която е забранена. В нашия екип или по принцип? В смисъл, в силните екипи не трябва... И в нашия екип мисля, че по тая линия сме много добре. Не мисля, че има тема, която да не може да обсъдим. Това не означава, че не смятам твоята гледна точка за по някаква тема. Мога да я смятам за грешна. Но точно това е, че ние можем да проведем дебат по някаква тема или мога да кажем, няма смисъл да провеждаме дебат, защото тотално сме различни. Дали ще говорим за религия, философия, няма значение каква тема ще хванем. За работа все тая, но въпросът е, че самата тема сама по себе си не трябва да е табу. Както ти беше казал преди да почнем записа, това, което се случва с хумора, с стендъп комиците и така нататък, там също няма тема табу. По принцип. Обаче cancel culture, точно това е, че цензурирането идва, защото някой се обиди от някаква шега. И хората класифицират, че шегата е обидна. И Рики Джервейс много готино каза, няма шега, която е обидна, има хора, които се обиждат на шегата. Защото пак зависи от контекста. И за мен... И то винаги е тази третата страна, дето тя обикновено е наблюдател и по някакъв начин казва, не, това не е окей. И сега въпросът е, за да не отидем в някаква крайност, защото то не е... не казвам, че трябва пак да може да си правим каквото си искаме или да говорим каквото си искаме. Да. Това е едната крайност. Да се цензурираме по абсолютно всичко е другата крайност. Но да говорим съобразително, адекватно по някаква тема, да. Примерно аз ти кажа по време на обучение, ето празния стол, като започваме, аз по едно време, много отдавна го измислихме като хумор, да го наречем. Колко се получава, не знам, въпреки че се получава според мен на базата как откликват. Аз като играя първоначално Петя, като го играеше като опонент, казахме, че тя се движи като свободен женски електрон. Аз го казах на нея. Тоест, аз го казах за пред хората, че нейното движение по време на играта е като свободен женски електрон. Тук има сексизъм, нали? Да. Че си действа как се иска и така нататък. Аз, когато играя играта, казвам, че ще си изключа програмисткото алгоритмично мислене и ще играя в ролята на свободен женски електрон. В даден момент почнах да вкарвам следната фраза, за да разбереш всъщност, че аз не се самоцензурирам, но гледам малко по-адекватно да го комуникирам. Колко адекватно, не знам. Казвам, сега ще следва една сексистка шега и казвам същото нещо. Дали това е най-адекватното нещо, не съм сигурен. С епизода с Веси Ташева, между другото, би го препоръчал, защото там изследвахме точно разни шеги, хумор, свързан с diversity and inclusion. Кой епизод беше, това не си спомням. Да, с Весела Ташева. Веси Ташева епизода. Да, с Веси тогава обсъждахме, но идеята ми е, че гледам да... Тоест ти предварително казваш, подготвям. Сега ще кажа една сексистка шега. Грубо казано, искам да кажа, че знам, че някой му стори това, че е тъп хумор. Да. От друга страна, после почват да ме базикат мен хората по време на играта и жени и мъже. Сега дали някой се е обидил, възможно е.
всички дами, които са били на обучение заедно с Хари, нека да коментират по този епизод. Дали са обидили? Дали са обидили след тази сексистка фраза, шега на Хари. Аз имах още някаква. Сигурно. Такава. Не кам, че хумора ми се получава, но да. Това ще я кажа, че умението да комуникираме ясно. Това си е, да, това е важно и всъщност това е баланса, златната среда между това да сме прекалено премерени, цензурирани и изкуствени в един момент, защото може да забием натам, в това да си казваме всичко и да си плящиме всякакви глупости. Сега въпросът е, да, свободен женски електрон дали е било супер неадекватно. Както и харесах си кандидата за моя екип, пасва ми перфектно. Това лошо ли е като реплика? Да, и сега аз, примерно, ако влеземе в ролите, в обувките на Радо, да. Ти, примерно, мислиш си, нали? Да, харесах я. Момичето. Хубаво. Харесах момичето. Да. Даже мога харесах момичето. Да, ако кажеш харесах момичето, не е кандидата. Добре, харесах момичето. Ето да го направим максимално сурово. Как бих аз казал? Много харесах момичето, супер ще ми пасне на екипа. Или супер ще ми пасне. Супер ще ти пасне още по. Харесах момичето, супер ще ми пасне. Така. И сега. И ти предварително аз лично бих действал тази фраза. Аз бих я казал тази фраза и ако има негативен отзвук, после да се разберем. То негативен отзвук може дори да не го разбереш, че ще го има. То иначе след това ти ще се обясниш. Ходи обяснявай, че... Това ще я ти кажа, като решение, универсално решение на принципно ниво, това, което бих действал е следното нещо. Да направим толкова хубава среда, отворена с психологическа сигурност, за да може, когато някой направи нещо, което друг смята за грешка, да си го изговорим. Тоест, ако направи някаква тъпотия, ти да дойдеш да ми кажеш, Хари, това беше много тъпо. Не го прави повече. Като казах, харесах момичето, или ако кажа мацката. Да. Много ми хареса мацката. На времето баща ми в МВР работеше и там, като каже мацката, визирайки 50 няколко годишна жена, не става забавно. Мацката той сигурно е на 60. Ма тогава и той беше. Но той, колкото и да възраст на жената, нали, използва мацката. Те ти е било много странно си. Както имаше ето примерно на Астея, като правихме Deep Dive събитието за обратна връзка, едно момче разказа за един казус. Или това, май Боби го разказваше. Някакъв казус, където един човек, не знам дали той беше, дали Боби го обсъждаше това или някакъв синьор човек към друг човек, го нарича момче. И единия, нали, примерно, момче, какво се напри и си пишат... той се обръща към него с момче. Синьор към джуниор с фразата момче. Използва този термин от, как да кажа, това е специфично обращение. Всъщност е мило обращение от неговата перспектива. Да. И аз го считам за мило. Джуниора го възприема като той ме счита за неопитен, за не толкова добър. Чирака, такова момчето, почти ми обувките. Думата момче. И това искам да кажа, че всяка една дума може да си те трябва да си го изговорят това нещо. Така, мен не ме кефи, като ми кажеш момче. Това, като се замислиш колко е трудно такъв разговор да направиш. Замисли се за някакъв... Замислям пример. Айде да вземем за пример този джуниор. Добре. Какво да направи ли? Джуниор да отиде да каже на синьор човека... Че не му харесва нещо. Не ми харесва как използваш думата момче. Те замисли се някакви неща за работа. Може да много хора не си изказват открито. Камо ли нещо такова, което е малко... такова е лично, е деликатно. Не ми харесва как ме наричаш. Това е много трудно да го кажеш. Тук има много препоръки как може да се случи. Нали, ето да си препоръчваме хапчета, имаме Give Feedback хапчето, имаме най-насилствената комуникация, има anxiety парти случай насочено. Там е за екип, там не би. Може и лично. Аз примерно с теб сме го казвали като пример. Аз съм направил нещо и ми се струва, че съм те обидил. Нали? Да. И ще ти го направя one-on-one. Вчера направих това. Стори ми се, че те афектирах. Кажи как го усети. Ей ти го anxiety парти. Ти ще ми кажеш, да, тъпо ми стана, че направи това нещо. Да. Но в случай, когато ти си обиден. Когато ти си обиден, трябва да еш обратна връзка. В смисъл, може да е XYZ модела. Може да е... когато ми каза момче вчера, ми стана много тъпо. Чувствам го все едно съм никакъв неразбиращ и ми се иска да не го използваш. Защото става ми тъпо и човек. Аз
тотално друго намерение, нали, intent на английски. Друго намерение имам с това нещо. Аз между другото на един много близък приятел му казва, какво става момко? В смисъл или какво става момче? Така си пишем. Да. И това е за близост. Сигнал за близост всъщност. Но той бива възприет по друг начин. Как? Ами да, всички трябва да си развием тия умения за даване на обратна връзка, за ясна комуникация и така нататък. И да градим средата да е такава, че да мога спокойно да го кажа. То пак има дискомфорт. Обаче, за да може махалата да не е там, че аз да толерирам ти да ми кажеш момче, или да се базикаш с мен и така нататък. И аз да си премълчавам. Да, точно така. Ако ти си премълчаваш, сме в едната крайност. Ако аз съм супер внимателен, защото той се обижда на момче, на името, дали му нацелих правилно името, дали на Галено е окей да му казвам, защото пък ако му казвам дали на ти или на вие, разбираш ли? Дали да му използвам цялото име, защото ще го сметне, че съм много сериозен и много корпоративен, пък аз не искам да съм такъв. Енергията, която ще хабим за такъв тип калкулации, сега може би ще вмъкна, но това много ме замисли, то е свързано с темата с Speaking Up, но постоянно ние правим едни калкулации, свързани с междуличностни рискове. Дали е окей. Дали е окей да кажа това, което ще кажа. Да. Ние приема много често на ниво екипи казваме, че е хубаво да стигнете фрази, където сега ние казваме сурово да си споделите мислите. Сега, някой може да възприеме сурово мислите, че без цетка и си казвам без да се съобразявам с другите. Нямаме това предвид. Но да можеш спокойно да си изразиш каквото си мислиш е сила. Примерно, ние в нашия екип, тъй като сме виждали какво се случва. А да бъдеш разбран така, както искаш, е още по-голяма сила. Затова имаме хапче и за това. Имаме хапче Lost in Translation. Значи всички хапчета, някой ако иска всичките на куп, ще му направим промоция да ни пише. Да. Ще я кажа следното, че къде бях тръгнал и къде завих? Извинявай. Няма грижи. Това да бъдем, да изкажем... за калкулациите, да. Ние калкулираме супер много на фон, без да сме съзнателни, колко е сейф да си изкажем нещата и колко... Тоест, какъв е риска, ако кажем нещото, каква ни е ползата и какъв ни е негатива. Мисля, че в The Fearless Organization, книгата на Amy Edmondson, беше написано точно едно сравнение, където там се говореше за speaking up. Тоест, ако вие че нещо не се случва като хората, тази калкулация, нали, или ако имам някакво различно мнение и така нататък, калкулираме дали ще говорим или ще мълчим по 3 параметъра. Едното е кой ще спечели. В случая на мълчането, аз ще спечеля, защото няма да има никакви негативни последствия. В случая на говоренето ще спечели екипа, организацията, нали, за общото благо го казвам това нещо. Кога ще спечели? Тоест, дали печеля единия критерий? Да, кога ще спечеля? И кога ще се спечели? В един случай, аз, ако мълча, на момента печеля, защото пак разглеждаме, че няма да има никакви загуби. Да. Аз няма да загубя, няма да има посочване, няма да има автоехар и така нататък. Тоест, сега на момента. Сега на момента, ако си изкажа, може би нещо за в бъдеще. Пак тук темата не е баш като в този казус, не е свързана с дали ще сложа на масата някакъв проблем или не и така нататък. И третото нещо е... Третия критерий е свързан с какъв е шансът да се спечели. С мълчането е висок, защото знам какво ще се случи. Няма да имам никакви негативни последствия, а пък когато си изкажа, примерно виждам някакъв проблем в екипа, сложа трудна тема на масата, шансът да спечели е малък. Тоест, в един случай с мълчането ще печели за общото благо го правя, с отложено печалба и то малък шанс. В другия случай по-добре да се замълча. Да, т.е. трите критерии са кой печели, кога и какъв е шанс за тази печалба. Точно, дали е висок или нисък. И по същия начин точно това. В даден момент, като почваме да се самоцензурираме, още по-съзнателно го правим този процес, че си казваме, ще спечеля аз сега. Ако го кажа по супер внимателен начин, даже ако мога да се цензурирам, най-добре. Ако може нищо да не кажа, така че, но това ние наредихме, нали, домино ефект, какво се случва малко по малко, че в даден момент ще спрем да си говорим. Да, това е всъщност, трябва да се замислим, че когато почваме да се цензурираме и да не подхващаме някаква тема, в един момент ще спрем да говорим по други теми, което се е случило в нашия екип, между другото. Да, ние на времето имахме темата, когато бяхме повече.
Коя е темата? Чай, че или е табу за принцип. Ако искаш да ми я напишеш. Чакай да ти... Ма не с... Чай. Не, аз с това не мога. Да. Чакай, да. Имаш ли? Коя е темата? Ма не бе... Как аз и Алекс работихме. Как да. Ние си взаимодействахме. Това беше тема Да. табу. Взаимоотношенията между нас двете беше тема табу. Докато не... И в един момент започнаха много теми да стават табу. По този начин, всъщност. Просто Вероятно, давам доказателство, аргумент И в на твоите думи, че в един момент това се разраства. И в даден момент какъв беше начинът, малко като махане на лепенка, защото в Пловдив като отидохме, аз директно ви изсипах. Темите табу. Вие сте сега личи си, че не работите добре заедно, нали? Да. Всички го знаем, ай си го изговорим. Да. И сега може да вмъкнем и трети имскан. Ако искате да си говорите за темите табу по безопасен начин, трети имскан, готово е. Там по безопасен начин, не като Хари в Пловдив, който изсипа на маса. Екстра си беше начина. Да, супер си беше. Но просто давам за пример за когато екипа има някаква табу тема, забранена територия, много често това се разраства и в други неща. Нормално е то, защото точно... И става зле всъщност. Защото ти почваш да усещаш, че не ти е безопасно. В смисъл, ако го кажа, ще има една негативна емоция, ще има едни негативни разговори, накрая няма да има никаква полза. То хората, когато знаят, че няма да има никакъв резултат, това на някой път на екипни обучения си го обсъждаме, за какво да го говорим, като то няма да има никакъв ефект. И то в даден момент това почва да прераства и се настройва едно мислене на ниво екип. Нищо не зависи от нас. И накрая всичко става окей. Както го кажете, отиват в така наречената зона на апатията. Да. Но да, сетих се с друг начин за нормиране, защото ти отде пита. Окей, да. Защото това са много такива деликатни теми, територии, сива зона е. В смисъл, точно за инструмента за сивата зона, тук, нали, това може да се прави на всякакви... Сивата зона, аз ли пилкам? Не, аз. Ти пилкаш? Аз пилкам. Леле, ще затворя. Това е много несериозно отношение тук. Но пък вече имам часовник, през който мога да затворя директно, не да се рова за телефона. Ти затова ли пилкаш? Да. Честити часовник. Да, не съм го забелязал. От кога е? Преподписах си договора с... Сега уместно ли е да кажа мобилни оператор или ще се сметне за реклама? Ако е реклама, ще ми искаме пари. Те ми дадаха на промоция този часовник. Да. Добре. Сивата зона, инструмента за сивата зона, който... Имаме го писа на Soft Skills, ако съм писи Gray Area Tool. Това е още един начин да се нормира екипа, къде е окей, къде е границата. За всякакви граници, между екипни, между роли, в контекста на някакви теми, той може да се използва, за да може да фасилитира един отворен разговор отново. Тоест, когато коментираме кандидати, ние контекста в случая. Да. Сега се замислих. Кажи. Тук няма ли всъщност малко двусмислие на това, което казахме? Защото казахме, нали, не е хубаво да имате тема табу, да имате забранена тема. И сега си представи, правиме сивата зона, примерно, и се разбираме, че... То първото преди разбирането, не прибързвай с разбирането, но окей. Защото сивата зона, идеята е да чуеш различните перспективи, като първа стъпка. В един и същи контекст, кои поведения са окей, кои не са окей, кои са неясни. Това е първия аспект. Тоест, позволява някой да каже, за мен е супер не е окей да казваме, нали, хареса ми кандидата или хареса ми мацката, или думата мацка. Не е окей да се използваме тази дума. Ма друг да кажа, според мен е окей. Тоест, сивата зона първоначално ще ти даде различните перспективи за кои е окей, за кои не е окей, за кои ме се тая или не е ясно. И след това трябва допълнително да се разберете дали ще стане забранено, окей, или ще го оставите кой както прецени. Целта е да се изчисти. Да. Аз съм на тази фаза. Така, и ти си представяш, си казваме, не е окей да използваме думата мацка. Така. Да, забранено да използваме думата мацка. Това не става ли някакво табу за нас? За мен не става табу, за мен става яснота и е правило. Тоест, представи си в момента, какъв е проблема да минава на червен светофар, когато е 10:30 вечерта и няма никакви коли на кръстовището? Така. Аз мога да челенджвам правила и така нататък. Това не е табу отново, но въпросът е текущо правилото, че няма минавам на червено светофар.
Думата мацка поради някакви причини сме решили, че няма да се използва в нашия екип, защото води до кофти ситуации, кофти правила. Дискусии, някой се обижда и така. Ние сме го решили, обаче тук виж, ключовото е, ние си изясняваме все едно Code of Conduct или нали, той на ниво компания ги има тия неща. Работно облекло. Харесва ли ми, например, на мен да ходя в корпорация, където се изисква да се работи с костюм? Аз няма да ходя да работя там, защото не ми харесва този вид норма, този вид правила, този вид контекст не ми харесва на мен. Ако не ми харесват българските правила, българските закони, прав ми път да ходя да емигрирам. Та идеята ми е, че ключовото нещо за мен е да има яснота. Това е най-ключовото нещо, което трябва да има тук. Защото когато имаш яснота, това ти позволява малко по-спокойно да действаш. По-смело. Това не означава, че ти не можеш да хубавата българска дума челенджваш, да предизвикаш, да успорваш тези рамки. Това пак за мен е ключово при отворена комуникация. Аз мога да кажа, според мен това е тъпо, да сме го измислили. И го говорим наново. Окей. В даден момент сега. Да. Защото по същия начин имаш всичките възможни правила. Remote work. Наскоро имахме един екип, който те си стигнаха до проблема, нашата комуникация не е отворена. Правихме един workshop. Комуникацията ни не е отворена. Искаме да е по-отворена, за да може спокойно да си кажа на всеки, когато нещо не ми харесва. Те наистина обсъждаха, че имаха напрежение между хората в някакви ситуации, обаче не си ги изговарят. Да. И после какъв е ефекта? Гледат да не работят един с друг, получават се междуличностни конфликти. Ако някой при не е свършил работа като хората, аз разчитам на него, ама не искам да имаме конфликти и нямаме отворена комуникация, аз ще довърша работа и после нищо няма да очаквам от този човек. Ети начин на разрешаване. Това се случва нон-стоп. Да. И това е неефективен начин на работа. И въпросът е, че в даден момент стигнаха до темата, някой беше предложил идеята, хубаво, айде, като сме в ремонт контекст, като сме в Teams, айде сме с включени камери. Хората, ние тогава им казахме, правихме им нещо подобно с сивата зона. Кои са твърдо за, кои са твърдо против. Бяха хикс на брой. Бяха всъщност, сега ще ти кажа, 10 бяха за, 3 бяха против. Въздържали се? Нямаше. Питахме тия... Всъщност май имаше едно въздържа. Бяха 9-1-3. Да, май беше семета. Да. Питахме тия тримата. Две момичета от тримата човека бяха в стил, че те са в офиса и много често има прииждащи хора наляво надясно и те затова по подразбиране са с изключени камери, защото постоянно някои се правят нещо, разбираш ли? Okay. И обсъждаха следното нещо. Вкараха яснота. Даже аз им питах, ако екипа окей, например, вие да си изключите камерата, когато имате работа и всъщност сте един вид в срещата, това на вас окей ли ще? Да, в смисъл те затова са едно с изключена камера по подразбиране, но като е включена и като има този елемент на изключване, поне другите знаят в срещата ли са, не са ли в срещата, защото много често им се случва, нали, човека с автоматично само изключена камера и не знаят, питат поименно, нали, нещо човека и няма отговор. Някой друг се обажда, в момента има при себе си колега и затова не може, защото е ангажиран с някаква друга дейност. И те бяха казали обаче, аз ако знам, нали, че за вас е окей да си я изключвам, когато имам работа, нали, нямам никакви грижи. Остана само един човек, който каза, на мен пак не ми е окей. В домашни условия, не знам си какво, не ми е окей. Да съм с включена. Да съм с включена камера, да. Okay. И сега тук вече стигнахме до въпроса, ще имаме ли изключение, как ще дефинираме правилото. И имаше го и този дебат. Дали ще го направим, примерно, задължително е включено без никакви изключения или е включено е по подразбиране, обаче ако някой има проблемно, си го изключва. Примерно нашия екип по подразбиране е включено, но ако някой поради някаква причина, кофтинет, или просто си каже хора, имам си причина, няма си изключена камера, нали? Имаме такъв вид по-гъвкав механизъм. Този екип реши, че ще са с изцяло включени камери винаги. Човек, който беше твърдо против, той каза, аз сега ще действам каквото решим като екип, ще се намеря някакъв начин, нямаме толкова комфорт, нямаме толкова удобно. Но тук ключовото нещо е, те първо си имаха ясен механизъм, по който взимат решение. Второ, взето е мнението, чутте човека. Има си съображение, сега не вляхме в дълбочина, но е чут. Взето е преди това мнение и се взе решение. Ще се види ефекта от това решение, защото те бяха го навързали с проблем, който бореха. Да. И сега, ако това сключването на камерето не влияе пряко, мога да решат, окей, махаме го.
защото няма полза. Да. Но обикновено такъв тип нормиране се измислят, за да има някаква полза за екипа. Затова ще ти кажа, че... И пак да кажем, нали, тези норми могат да се променят след време, пак да се обсъдят и пак да може да се промени това правило. Ако няма този ефект, който те са искали. Но да, това ще ти кажа, че за мен е много ключово да е ясно, а това дали някой няма да е окей с това правило по подразбиране. Тук вече въпросът е, че целта на този екипен договор, така наречения, нали, team contract, е точно да синхронизира как ние действаме като екип. И кои са non-negotiable нещата. Тук не са за обсъждане. Тоест, ако ти не си окей с тази рамка и средата не позволява тази рамка да се смени, може ти да излезеш от средата. Това е решение. Или да си го спазваш. За мен това е, тъй като сме в... Много екипи се опитват всичко да... Нали, и хората са напълно 100% щастливи и да може всеки прави каквото се иска, ама и да сме синхронизирани, ама да имаме резултат. То не може. То не може всичко перфектно. Да. И добре, и сега в крайна сметка ти би ли казал спокойно, харесах си това момиче, ако беше в ролята на Радо, мислейки, ако, например, знаеш, че от отсрещната страна ще започна да мислят, той хареса, защото просто е готина мацка. Ще тръгнеш ли да се обясняваш предварително? Ама я харесах, защото има тук Docker, Kafka, Java и така нататък компетенции? Или просто ще кажеш, не, харесах я. Даже, да, харесах я това момиче и ще ми пасне перфектно за мене в моя екип. Ако знаеш, че от срещната страна ще си помисли. Тук е ключовия момент, да. Защото и ти беше писал, мисля, по едно време за умението да акцентираме как искаме да бъдем чути. Нали? На Соски успех. В дозата ли го беше писал? Има го и като, и като витамин. Витамин, да, статия. Как да акцентираме, т.е. да сложим наистина акцент на това как искаме да бъдем чути. Да, то бе свързано и с... Максимално ясно. С модела на четирите уши, който го има в Lost in Translation, който не си е взел хапчето или не се е абонирал за нюслетъра на вас да го направи. Но ще я кажа следното. Аз много се впечатлявам от треньора на Тотнъм, Анч Постекоглу. Той е... ако искаш да направим пауза, защото ти звънят пак. Да, не знам. Правим пауза. Това ще е интересно да направим пауза тук и там не знам как ще се случи. Ще дам пауза. И се върнахме, малко паузирахме. Тук телефони звънят. Да. Тръгна да казвам поне по спомен, за треньора на Тотнъм, че се впечатлявам Анч Постекоглу, който... Или Анч Постекоглу, зависи как се произнася. Да, не се обиди човека, който се обиди. Като ни слуша, треньора, не се обиди, че Хари не му произнася правилно. Да, зависи дали искат на гръцки, на австралийски или на английски. Така. Това, което се впечатлявам, защото гледам всички пресконференции, той е много добър комуникатор и много умело подбира думите, много умело успява да изрази собствената си позиция и да приеме всякакви чужди гледни точки и позиции. И за мен на въпросите дали бих казал, дали бих се съобразил с средата, нали, ако знам, че някакви хора по някакъв начин ще възприемат. Ако съм добър комуникатор, наистина ще подбирам най-точните думи, така че ме разберат. Това е по същия начин, като днес с теб мислихме как ще префразираме казуса. Mm-hmm. И имаше един-два момента, даже с теб говорихме да напишем ли, че един от проблемите е, че човек може да бъде възприет като сексуален обект. И казахме, окей, нека го сложим, защото може някой да не навърже нишката, нали, че репликата хареса го за моя екип, пасваме идеално, може да се възприеме, нали, по някакъв различен начин. Кой е този различен начин? Някой може да го навърши. Да. И целта на добрия комуникатор е другия лесно да възприема думите и ясно да възприема, нали, цялото послание. Така че от една страна, би го съобразил. Ако не мисля, че... Тоест, тук целта ми е да стане ясно, обаче ако не ми хрумне, че на някой ще му дойде тази асоциация за сексуално и така нататък, аз ще го кажа по възможност най-добрия начин. И
И някой, ако после почва да ме отдумва, аз за момент бих сложил на масата, т.е. като не бих гонил конкретния кейс, бих сложил, айде да се разберем как ще си говорим, защото предпочитам да знам. На мен ми е окей да го кажа това нещо, вие как мислите, за да знаем ние как си комуникираме. Ако някой си мисли, че по този начин обективизирам хората, окей, ще го съобразя, няма да го говоря по този начин, ще казвам, нали, някаква фраза предварително, не знам, ще си намеря аз начин, аз ще се напасна. Да. Но то точно това е ключово нещо. Да стигнем до избора. Аз ли се напасвам или ние си казваме, няма грижи. Това е най-важното. Така че аз бих казал нещата така, както ми идват, защото аз не смятам, че го правя по груб начин. И се надявам, нали, да сме изградили такава среда, че да може някой ми каже, ако е звучало тъпо. Да, добре. То пак, стигаме до това каква е средата. А всъщност точно такива казуси, които ни идват, всъщност те помагат да се нормира екипа и всъщност да видим дали ни е безопасна средата и каква ни е средата. Те са показателни за това, между другото. Кое? Защото идват при нас ли? Не. Такива казуси, като казуса на Радо, т.е. такива казуси, които ни се случват на работа, с такива неща, в които се чудим сега как е окей, не е ли окей, ето и колегите са му правят и така нататък. Всъщност такива неща, които се случват, като този казус, всъщност те са много показателни за това каква ни е средата и могат да са ни полезни да се нормираме, всъщност, когато се случват. Да се нормираме и да се разберем, всъщност. И по този начин дори да направим и средата си по-отворена и комуникацията ни по-отворена и ясна. Да, то замисля, нали, дори цялата Обади се на радиоточката, колко много хора и преди това разни други теми. Хората на подкаст, даже това, което казват, много се кефе, че говорите за теми, които всички знаем, никой не ги говори. Да. И за мен трябва да продължи, в смисъл, в този контекст, този казус, който го обсъждаме, трябва да се казват нещата както ги мислим, после трябва да ги обсъждаме, ако не са получили добре. Има едно много готино видео, препоръчвам го на TED. Мисля, че ако съм пише в Google TED Repair, като поправям, то е свързано с парентинг, нали, с родителство, но то се прилага и в контекста на работа и всякакви взаимоотношенията. За мен, наистина, ако избягваме на тия кофти моменти, ако избягваме грешки, става по-зле, но е факт, че трябва да се научаваме да оправяме ситуациите, като сме ги прецакали, за да може следващия път да сме първо да оправим тази ситуация и следващия път да се научим как го направим по-добре. Да. Но бягайки от всякакви такива рискове, ставаме... Да, когато избягваме да поемаме такива рискове и да видим и избягваме грешки изобщо, става по-зле, по-изкуствено, забавяме се и като цяло и след това и работата ни също страда от това. Така че ти нещо друго правете рискове, шегувайте се, говорете си, че харесвате готината маска от интервюто. Да, единствено се замислих. Пошегувах се тук. По тъп начин обобщих целият ни разговор. Да, според зависи отговора за контекста и действайте си как ви дойде. Не. Аз се замислих, какво правим, ако средата е кофти, нали, точно замислих се, гледах си записките и нали, тръгнах с този документален филм She Said за, нали, толериране на кофти поведение. Нали, това е другата плоскост, по която може да се отиде. Да си затваряш очите. Защото когато се случат грешки, ни казваме рискувай, нали? Обаче за мен са много вързани с създаването на хубава среда. И сега... Как говорим за грешките си, как поправяме грешките точно си. Така. Защото ако се случва, нали... Защото съм виждал и такъв тип поведение. Някой, който е мачо. Шеф, който... който... как да кажа? Пердаши здраво през просота и си говори каквото си иска, за обективизира си колежките пред всички, вика ги, ела ми направиш кафе, всякакъв такъв тип поведение съм виждал и в момента, в който това никой не го коментира и всички се затварят очите и всички го толерират, почва да се даде една кофти среда. Да. То става даже в един момент норма. Точно така. То даже, нали, най-стандартното... Заразяваме. Но то даже за мен най-голямото нещо, което тоест има едно просветление, някои менеджери не го осъзнават. Не е свързано с такъв тип кофти поведение,
Ами с това, че все пак има голямо влияние, че са шефовете, нали, така наречето хипо, нали, highest paid person's opinion. Да, нали. този, който има най-много власт, авторитет. Да, и много менеджери не осъзнават как хората автоматично си създават собствени очаквания. Примерно, имахме един менеджер наскоро, че стават модел за подражание, все едно. Ами не точно. Ами това, че те не осъзнават, че никой няма направи забележка. Примерно. Тоест има менеджери, които са свикнали да са директни, отворени като комуникации и се очудват, когато те, ако направят нещо тъпо, че никой не им коментира. И ние казваме, това пък е нормално да имаш очакването, че хората, те зависи от къде са израснали, как са възпитавани и по принцип в какви компании са живяли, в каква среда. Преди това, да. Има хора, които никога не биха си позволили. Тоест, да поправят менеджера си. Отново, по подразбиране хората избират да са, заради този калкулатор, по подразбиране хората предпочитат да мълчат. Тоест, затова трябва да вървят тия, нали, аз си представям едни готини менеджери, които могат да предашат така и да не осъзнават, че тяхното поведение може да не е окей за някой и никой да не им се обажда. И ще дам много бърз един пример. Аз ти казах преди да почнем записа, че ще го вмъкна от. То не е от Creativity Inc., който обичам да цитирам, книгата, която обичам да цитирам, но е свързана с Pixar. И сега ще си споделя сурово моето разбиране, защото не съм проверил в дълбочина, т.е. някой му ме обори да каже, Хари, ти заставаш на някаква позиция, която е грешна. Джон Ластър е един от първите хора в Pixar, един от главните аниматори в началото на Pixar и после става креативен директор на много висока позиция. Преди години той излезе оперативно от длъжността си и това, което бях чел, е, че една от причините е свързана с това, че той е много бил гушкал хора, жени по-скоро, които не са се чувствали окей. Ама прегръщал ли е мъже? Не само жените в екипа ги е гушкал. Не си спомням. Okay. Но въпросът беше, това беше и покрай Me Too movement по някакъв начин. Mm-hmm. И сега въпросът е следния, нали, аз точно това, аз си казах преди почнем записа. Аз в даден момент се чудих, в нашия екип се гушкаме. Чак сега, те жените са се оплакали от не знам точно колко са оплакали жените, но това беше по някакъв начин навързано с неговото оттегляне от позицията. Нямаше все едно, нямаше зачеркване, но беше по-такъв типично корпоративен начин, по който някой да бъде уволнен. Той се оттегли от оперативната си работа. Mm-hmm. Влезе в борда на съветниците. Примерно. Но беше навързано, защото някои жени не им е било комфортно, не са се чувствали окей с това нещо. С този физически контакт. И сега въпросът е прегръдката дори, нали, тук не говоря дори за текст, който какво говорим и така. Аз, примерно, ти влизаш в компанията и в даден момент примерно на мен ми идва да те прегърна за здрасти. То може да е културна норма. Нали, на мен беше станало странно в Турция веднъж един пич, с който се запознах как ме разцелува, нали, по бузите, което не си спомням, пусните, май не ме е разцелува тогава, но беше, нали, нетипично за мен. Та въпросът е, че аз ако трябва да те прегръщам, ти си почнал работа отскоро, mm-hmm. на теб ако ти е дискомфортно, дали ще си кажа? Ти в началото няма да си кажеш, защото няма да се чувстваш, не ме познаваш още, не знае това, имаш последствия, ако нещо кажа. Още не ми е минал пробния период. Да. И въпросът е, че аз покрай този кейс се зачудих, нали, моята хипотеза, наистина не знам данни, нямам информация, не съм задълбал дали е правил нещо, което е стил harassment, нали, или е било нещо по естествено, което просто за някой не е било окей и не са го обсъдили. И въпросът е, че ако е било второто нещо, т.е. представям си аз в момента, ти ще ми кажеш, Хари, ти знаеш, че от както съм в точката, тия последните 5 години, всеки път, като ме прегърнеш, всъщност ми е гадно. И аз съм аз не знае. И ти да слезеш от борда на кофаундърите и да се отдръпнеш. Ти да вършиш. Ти е на обучение. Само да си вземам дяловете. Така. Но се замислих, че това, което някой път менеджери, хора с по-висока позиция, случайни, колкото да искаме да управляваме равно тази компания, нали, аз като един от основателите съм все едно по подразбиране с някакъв друг статут. И по същия начин много менеджери, те могат да правят някакви неща, които не ги възприемат като нещо лошо. Да, те не го правят с такава мисъл. Не го правят с тази мисъл, други да го възприемат като нещо неадекватно или лошо, ама не им го казват и по този начин се чупи работа. И затова
това ще кажа, че менеджерите трябва да ги опипват тия работи и затова примера съм взел Опипват? сексуална тема. Не се има предвид това. Да. Така. Сега, че имам трънче в дънките. Хубаво, че не казах дънкито по бургаски. Отдавна съм си го изчистил това. Та ще кажа, че затова беше готин пример и с тази менеджерка, която нали, бе правя това, това окей ли е за вас? Тоест да попита дали е окей. Това да... Как се възприема от другите? Да се прегръщаме. После мога да те питам, защото аз днес го дах 3 пъти, като примерно. За мен е много приятелство. За мен е някакво много яко, а не добър ден, Василена. Отдалече. Дай 5. Да, такова. Ма пак не трябва да се докосваме. Да. Но да, тук вече наистина пак трябва да се вземат преди социалните норми и културата на ниво държава, на ниво компания, на ниво екип. Нали, тия неща трябва да се вземат предвид. Да, и просто когато си на малко висока позиция, все пак да имаш тази мисъл, че може това да не е окей. Например. За някого. За някой. И да питаш. Да питаш дали е окей. Добре. Не знам на Радо дали му бяхме полезни. Той е хубаво, че мисли искаше по казуса. Не искал конкретни решения. Да, ето, нашите мисли, споделихме ги. Ако има нещо още към казуса, пак ще се радваме да ни пише или някакви негови мисли, или нещо, което не е бил съгласен с нас също. Да, ние ще му го пуснем днес още сигурно записа, суров. Да, за да знае как да говори за... мацката... за хубавото момиче в екипа. Добре. Ако хората, които ни слушат, ако имат някакъв казус, могат да ни пишат. Имаме на soskillskills.com/radio.2 една формичка най-отдолу. Мога да пишете, казвате, може да не сте анонимни, ние ще ви анонимизираме. Бонуса да не сте анонимни пред нас че ще получите записа, когато го запишем, а не когато го пуснем, което може да е 2-3 месеца по-късно. Да. Горе-долу. Важното ни е имейл да има и с такива анонимизирани имейли са ни пращали казуси. Да, с анонимизирани имейли, което е също още вариант. Да, готин вариант. Добре. Хора, чао от нас. Чао.